Здравейте, аз съм Фил. За по-добро разбиране разказвачът ще повтори английските думи два пъти. Ако предпочитате, можете да повторите думите на глас заедно с говорещия. Да започнем. Овца. Sheep. Sheep. Овен. Ram. Ram. Крава. Cow. Cow. Бик. Bull. Bull. Теле. Calf. Calf. Кон. Horse. Horse. Коза. Goat. Goat. Свиня. Pig. Pig. Глиган. Boar. Boar. Магаре. Donkey. Donkey. Турция. Turkey. Turkey. Гъска. Goose. Goose. Патица. Duck. Duck. Заек. Rabbit. Rabbit. Петел. Rooster. Rooster. Кокошка. Hen. Hen. Котка. Cat. Cat. Куче. Dog. Dog. Костенурка. Turtle. Turtle. Морско свинче. Guinea pig. Guinea pig. Папагал. Parrot. Parrot. Плъх. Rat. Rat. Кон. Horse. Horse. Пор. Ferret. Ferret. Хамстер. Hamster. Hamster. Гербили. Gerbil. Gerbil. Чинчила. Chinchilla. Chinchilla. Змия. Snake. Snake. Таралеш. Hedgehog. Hedgehog. Паяк. Spider. Spider. Златна рибка. Goldfish. Goldfish. Канарче. Canary. Canary. Охлюв. Snail. Snail. Хамелеон. Chameleon. Chameleon. Пчела. Bee. Bee. Фенех. Fennec fox. Fennec fox. Питон. Python. Python. Гущер. Lizard. Lizard. Boa. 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 Мини прасе. Mini pig. Mini pig. Това е краят на нашия урок. Ако ви харесва, можете да го споделите с приятелите си, да го харесате или да се абонирате за канала. Ще се видим в следващото видео.